Днес ще кръстосваме цяла София. Здравейте! Уху! Започваме нов дейли влог, приятели. И днешния ден ще бъде един много хубав ден, защото е доста изпълнен с задачки. Имаме много неща за правене. Ще отидем на боулинг, на някой спорт, разбира се. Така че, какво да ви кажа, освен приятно гледане, ай също, секунда, да взема. Вижте, Любстър е тук. Все още вече е доста мекичък. Аз всеки път ви лъжа, че той е мой последния влог, но този път нищо няма да казвам, защото явно ще е жив още няколко. Приятно гледане на този мой влог. Приятели, так му се връщам от закуска, в момента е почти 9 без 10 и след ще не съм ви показвал моите възможности с видеообработката на клипове. Гледайте сега внимателно. Мога да сложа този филтър, този. Мога да наспамя всичко с емотиконки. Може го съм и да бъде точно ето такъв? Или да бъде ето такъв. Позабавлявахме се малко. Сега нека да си продължим ежедневието с, разбира се, една тренировка. Ах, колко е хубаво да си седнеш на балкончето, ако има ето такава красива гледка и да си четеш нещо, като например National Geographic. Ами да, приятели, това вие сигурно не го знаете, но аз доста обичам да чета списанието National Geographic. Това са големите тези, от поблизо 100 страници, всеки месец излизат. Препоръчвам ви гнисна, много хубави неща пише, ето както видяхте тук за викингите става въпрос, има си още няколко теми. Така че сега малко ще си почита, ще си почина и после продължаваме с деня. В момента игра малко боулинг, както виждате игра с един друг човек и за момента нещата се развиват доста добре. Пожелайте ми късмет. Дай сега си поговорим за днешния график така. Значи в момента е, сега ще ви покажа, в момента е 11:10 почти. Свърших си с четенето на всички книги, които четях сега, както бях чета списанието. Така че днес четенето така по-малко ще бъде. Ще тренирам сега след съвсем малко и в 12:30 някъде ще изляза, защото среща с моят приятел ще бъде на... Ние с автобус ще отидем до боулинга, но ще се срещнем до там една спирка, ще ходим до там, разбира се, ще ви заведа. Така че да, сега ще потренирам, после евентуално ще хапна и тръгваме за среща с моят приятел, хващаме автобуса и отиваме на боулинг. Време е да потренираме, разбира се, преди мъничко хапнах, така че сега ще изхабя калориите и после ще отправяме вече към нашето тръгване. Хора, настана време да тръгваме, раничката не знам, защо е толкова тъмна, ще си взема и една вода и отиваме на боулинг, сега тръгваме по пътя към спирката, където се видим с моят приятел. Фанахме си автобуса и за да ви докажа колко съм примерен, дойде един контролер, аз му показах билетчето и всичко мина много добре. Понеже знам, че повечето от вас не дупчат билет, затова имайте ме за пример. После отидохме до боулинга, ето Joy Station, вътре влязохме, поиграхме едно много хубаво, нямаше никой друг в залата. Ето това са всички сакове отзад и мой един от тях, няма точно как да ви го покажа. Поиграхме и си тръгнахме, всичко мина много добре, чакаме на спирката. Зад която беше това красиво парче, качихме се на автобуса и отпрашихме към къщи. Отново в къщи, на маста пред мен е сервирана една хубава студена диня, която сега ще си хапна. Много добре поиграхме, вие видяхте. Така че в момента е 3:30, ще излизам пак отново след час. Ще отида да поиграя тенис в близкото училище, както знаете, че аз харесвам. Така че сега ще хапна и после продължаваме с влога. В момента е 4:45, т.е. 5 без 15, така че точно се спаси графика, както ви казах, един час почивка. И сега излизаме, отиваме в училището на тенис. Ще се видим по пътя.
хора, много е ветровито и малко трудно си грее, но аз ще се опитам. Сега смених стената да видим дали ще бъде по-добре. Защото там доста духаше наистина. Тук не се усеща много. Оп, така. Свърших с играта вече и е време да си тръгвам, понеже се наиграх. Завършваме където бяхме в самото начало на влога, тук на моя балкон. Не забравяйте да харесате този влог, защото наистина днес направихме толкова много неща. Цяла София кръстосахме, ходихме с автобус до Студентски град, за да играя боулинг. Ходихме пеша и с моя квартал, за да стигнем до училището да играя тенис. Много наситен влог, много неща се случиха, много хубав ден наистина. Ако ви е харесал, както казах, един лайк оставете и се абонирайте, ако още не сте го направили. И приятели, ще се видим в следващия влог. We'll be right back.